Това е съобщение, което ти трябва за седмицата на Свети Валентин. И както видяхме, първата карта се опита да изскочи. Съобщението е следното. Изключително важно е. Хубаво си втренчен в това, което ти е важно, но не забравяй, че съдбата има да ти предоставя още много възможности. И колкото и важна да е идеята, обичането, връзката, целта, към която гледаш, помни, че ще има още много пътища, по които можеш да се отклониш. Предизвикателството пред теб е всъщност да си спомниш, че това, че криволичиш по пътя, е много важно за достигане до истинската цел. И че пътят определено не е по-важен от целта. Какво ще се случва? Ще изригват топли емоции. Ще са извор на сила. И ти можеш да се възползваш от тази сила. Не гарантирам, че тези емоции ще ти ги предостави някой друг, но за сметка на това, ти казвам, че лутането и тези емоции могат да те направят много по-ефективен и добър човек. Ако все още не сте ни последвали, в това момента го направите, ние сме супер благодарни да ни оставите и коментар.